Здравейте, приятели! Вие сте с видеоуроците на учебен център Изкони. Аз се казвам Деян Колев и днес ще се научим да съставяме уравнения на задачи за движение. Това ще го направим с помощта на една сравнително стандартна задача. Да прочетем условието най-напред. Разстоянието между градовете А и Б е 260 км. В 8 часа от Б за А тръгнал камион със скорост 80 км в час, а в 9 от А за Б тръгнала лека кола със скорост 100 км в час и се пита в колко часа са се срещнали. Това е условието. Сега, като подготовка, преди да почнем да решаваме, какво може да направите? Да си подчертаете или оградите нужната информация, която ще ви трябва за уравнението. И това обикновено са числата. И гледаме сега тук, ето първо число, виждаме 260, тук виждаме някаква осмица, тук 80 км в час, тук 9 часа и тук 100 км. И така гледаме и няма други числа. Значи, това са нещата, които ще трябва да използваме. Има едно неписано правило, когато използвате всичко в условието като информация, тогава задачата е решена. Тогава сте съставили правилно уравнението. Ако нещо не сте използвали, значи трябва да помислите отново. Втора подготовка към това условие е хубаво да се направи един чертеж. Знаете, това е една отсечка с два края. Това са двата града А и Б. И да почнем да нагледяваме от условието, каквото виждаме върху този чертеж. Първо виждаме 260 км. Значи очевидно това е разстоянието между двата града. После виждаме 8 часа. Сега да не бъркаме, това е астрономическо време, нали? Това не е време за път, 8:00. От Б за А тръгнал камион. Как да го напишем това? И тук ще сложим едно 8:00 и ще сложим една стрелка насам от Б за А и отгоре ще напишем 80 км в час. В 9 от А за Б пишем 9:00, същото нещо, лека кола, 100 км в час. И очевидно те някъде се срещат, къде ние не знаем. Единият тръгва по-рано, но се движи по-бавно, другия по-късно, но се движи по-бързо. В момента не може да разберем със сигурност къде се срещат. Може да сложим някаква точка и ще разберем дали сме оцелили. Примерно, не е толкова важно, слагаме точка С. Така. И ако напишем и формулата, с която ще решаваме задачата, с това подготовката приключва. Формулата е ясна, пътя е скоростта по времето. От тази формула излизат две други, които не е нужно да помните наизуст, а те са съответно, ако търсиме скоростта, трябва да разделим пътя на времето и ако търсим времето, трябва да разделим пътя на скоростта. Така, това е подготовката. Сега, същинското решаване започва с попълването на таблица. Тази таблица винаги има две колони. Защо е така? Защото всички задачи са устроени по този начин, че или имате двама участника, които извършват едно движение, или един участник, който извършва две. И затова винаги са две колони. Съответно, две колони с какво? С път, скорост и време. И почваме да ги правим тези колони. Значи, едната ще е за леката кола, нейния път, нейната скорост и нейното време, а втората ще е за камиона с неговия път, неговата скорост и неговото време. Така, 6 неизвестни има и трябва да бъдат попълнени. Откъде започваме? Запомнете, правилото е, винаги започвате от известното. Така са устроени задачите, че са ви дадени или двата пътя, или двете скорости, или двете времена. Поглеждате условието, поглеждате това, което сте въвели и трябва да попълните, да видите кое знаете. Пътя ли знаете на двете, скоростта ли, времето.
Сега да не се подведем. Може да кажем времето, защото виждаме 8 и 9, но това не е времето за път, а това е астрономическото време. Това е когато тръгват. Значи не е това. И веднага виждаме отгоре стрелките, явно е скоростта. Попълваме известното 100 км в час, 80 км в час. Това е първата стъпка в таблицата. Повтаряме да попълним известното. Втора стъпка. Да изберем неизвестно. Имаме 4 възможности. Винаги става така. Или ще изберем единия път, другия път, или едното време, другото време. Сега тук не е толкова важно кое ще направим и без това ще решим задачата по два начина. Затова избираме да речем времето на леката кола. Сега веднага се пренасяме, след като сме избрали с хикс времето на леката кола, при времето на камиона. И тук, за да определите времето на камиона с този хикс, е много важно да четете условието. Това е момента, в който условието ни е много важно. И за да не стане грешка, трябва да си мислите за време. Защото определяме време. Не за скорост, не за път, само за време. И гледате или в чертежа, или в условието, къде ви казват за време. И единствените неща, които са за време дадени, са тези 8 часа сутринта и 9 часа сутринта. Това не е за време. И трябва да съобразите. Ако леката кола тръгва в 9 часа, тя тръгва по-късно, съответно пътува по-малко. Значи камиона тръгва 1 час по-рано, значи пътува 1 час повече. И ако това разсъждение го направите, след като пътува 1 час повече, фактически трябва към този хикс на колата да прибавим този час, който е в повече за камиона. Така, добре, попълнихме известното, неизвестното и тук е много важно да спрете да четете условието. Защото ако продължите да четете условието, може да се объркате, когато трябва да попълвате пътя. Не, пътя не се попълва от условието в този момент, а се попълва от формулата за скорост път и време. В случая това е пътя и скоростта по времето. Значи, гледаме тези две кутийки и за да намерим пътя, трябва да ги умножим една по друга. 100 по хикс. Същото е и за камиона. 80 по хикс плюс 1. Попълнихме реално таблицата. Трябва да съставим уравнение. Откъде идва то? Пак има правило. Запомнете го. Никога от известното, никога от неизвестното, а винаги от изразеното, от третото нещо, което сме попълнили. И тук отново почваме да четем условието. Явно ще от пътя. Четем в условието, къде ни казват нещо за път. Път. Единственото нещо за път е ето това 260 км. Няма друго нещо за път. Значи с това нещо ще дойде уравнението. И ако допълнително нагледите в чертежа, тези 100 хикс, какво е това? Това е пътя на колата. Значи това са ето тази отсечка тук, от А до С. Какво 80 по хикс с 1? Това е от Б до С. И вече е много близко до ума да кажете, ами как ще даде уравнението, когато събера АС и БС и даде цялата отсечка АБ. И това е наистина уравнението. Задачата, т.е. единия път плюс другия път дава общия път. Айде да го решиме. Уравнението е сравнително лесно. Значи пишеме 100 пъти хикс плюс 80 по хикс плюс 1 е тези 260 км. Разкриваме скобите. 100 пъти хикс плюс 80 пъти хикс плюс 80 е 260. 100 пъти хикс и 80 пъти хикс прави 180 пъти хикс. Тези 80 отиват от другата страна с обратен знак. Трябва да ги извадим от 260. Вадиме ги. Става 180. И уравнението е елементарно. То е 180 по хикс е 180. Кой е това хикс? Очевидно това е числото 1. Сега, кое намерихме? Поглеждате в таблицата, където хикс е самичък. И това е времето на леката кола. Защото и тук има хикс, и тук, но ние сме намерили хикса, дето е самичък. Значи, щом сме намерили време, очевидно, мерната единица в нашия случай са часове. Това е 1 час.
И задачата е на финал, за да отговорим на въпроса в колко часа са се срещнали, трябва да видим в колко часа е какво? Тръгнала леката кола. И тя е тръгнала в 9. Значи ще прибавим нейното време за път, което е 1 час и ще получим точно 10 часа. Така. Сега, казах ви, че ще решим задачата по два начина. Какво можем да променим и какво не можем? В таблицата има нещо, което не може да бъде променено и това е известното. Винаги е така. В случая това са двете скорости. Всичко останало ще изтрием, само скоростите ще запазим, защото те са известни, не могат да бъдат променени. Да изберем ново неизвестно. Този път няма да е от времената, защото ще се повтори задачата. Нека да е нечий път. Ами, примерно, пътя на леката кола. Избираме за Хикс. Веднага се пренасяме при пътя на камиона и тук е момента, в който отново четем условието. Но не за време, а за път, защото попълваме пътя. И гледате път. Ето го това за пътя, 260, ето беше единственото нещо казано за пътя. И сега трябва да се образите, ако леката кола е пътувала Хикс, сега триеме старото нещо, значи леката кола, що ме пътувала Хикс, ето я нейното разстояние. И логично е да кажете, тези двете правят 260 и значи това трябва да е 260 минус Хикс. Така, известното, неизвестното, спираме да четем, гледаме само таблицата, трябва да попълним времето. Времето вече се попълва с тази формула. Пътя върху скоростта. Значи трябва Хикс да разделя на 100 и 260 минус Хикс да разделя на 80. Таблицата е попълнена вярно по нов начин. Откъде ще дойде уравнението? Казваме отново от изразеното, от третото нещо, което попълнихме. И по какъв начин? Отново четем условието. Вече за време. Кое беше това време? Тези 8 часа и 9 часа. Сега тук става вече малко сложно. Трябва да си отговорим на въпроса. Какво означава уравнение? Уравнение означава баланс. Трябва да създадем баланс, все едно са едни везни, ние трябва в равновесие да ги докараме. Те в равновесие ли са? Еднакво време ли има? Не, защото леката кола тръгва по-късно, а камиона по-рано. Добре, значи трябва да говорим къде има повече време. Там, където се тръгва по-рано. Колко повече време? 1 час повече. Значи, може да си представиш, че тук тежи 1 час повече. Как ще изравним везните там, където тежи повече? Трябва да го махнем. Или обратно, там, където тежи по-малко, да прибавим. И това е уравнението. Значи, към Т1, примерно, прибавяме този 1 час, защото го няма, по-малко и получаваме Т2. Това е уравнението за времето. И може да го напишем. Хикс върху 60 плюс 1 е равно на 260 минус хикс. Не върху 60, върху 100, извинявайте. Върху 100 плюс 1 е 260 минус хикс върху 80. Няма да решаваме това уравнение, то е малко по-трудно, трябва общ знаменател. Така ли иначе ние вече решихме задачата, но просто с този втори начин я разбрахме по-добре, надявам се. И с помощта на него вече ще ви илюстрирам съвсем накратко накрая какви уравнения може да срещнете в задачата за движение. Те не са безкрайен брой. Първите, ето тук ще ги напишем, видове уравнения. Първия вид уравнение, ние видяхме такова уравнение. Те са когато единия път се събере с другия и се даде общия път. Това беше първият начин, по който решихме задачата. Подобни уравнения може да е, ако към едното време прибавим другото и даде общото време. За обща скорост не може да се говори. Значи първият тип уравнения са от този характер. Вторият тип уравнения са за задачите, когато има баланс в везните. Не трябва нищо да правим. Примерно, единия път е като другия път.
Това са задачи, в които един отива до някъде и се връща, пътя не се променя. Или едната скорост е като другата скорост. Или едното време е като другото време. Примерно задачата е казано, те тръгват едновременно или в едно и също време, в един и същи час, не като в нашия случай. Тогава това ще е уравнението, ако го правите за време. И третия вид е когато създаваме баланса. Това е такава задача, която решихме. Тя може да бъде, разбира се, и съотнесена към пътя. Тоест единия път плюс или минус нещо да дава другия път. И това нещо винаги да знаете, ще ви е казано в условието колко е. Или едната скорост плюс или минус нещо да дава другата скорост и едното време, това, което решихме, плюс или минус нещо да дава другото време. Това беше нашия 1 час. Мисля, че това е достатъчно за днес. Ще се видим следващия път.